Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Христо Пацев се интересува от малко повече информация за развитието на гумите през следващия сезон 2019 година. След тестовете в Абу Даби, след края на миналогодишния сезон, се коментираше, че гумите ще са почти същите като тези през 2018 година, но с по-малко издръжливост. Пилотите са изразили недоволството си от това да пазят гумите и така нататък и така нататък. Значи в последния брой за миналата година на списанието ни направихме един материал, специално свързан с гумите, в който дадохме някои важни елементи от изграждането на гумите за 2019 година. Ще има промени в гумите и не съм много сигурен, че гумите ще бъдат по-крехки. Напротив, на първо място най-важната промяна е свързана с това, че гумите за целия сезон ще бъдат с 0,4 мм по-тънък протектор. Тоест ще бъдат с унази конфигурация, която имаха в три състезания през миналия сезон. И тези по-тънки протектори би трябвало да ликвидират напълно процеси, проблеми, като блистеринга, като грейнинга, които мъчеха най-малка част от екипите и особено лидерите в Мерцедес в началото на първенството. Всички гуми, независимо от модела, който ще бъде използван за 2019 година, ще са с 0,4 по-тънък протектор, защото по-тънкият протектор просто по-добре се освобождава, температурата преминава вътре през различните слоеве и нещата се упростяват и улесняват в използването на гумите. Плюс факта, че след така като Мерцедес успяха да използват успешно, да видят добрите ефекти от джантите с отвори, за които също писахме в списанието. Вероятно подобни ще използва и Ферари, работеха по тях през тази зима и вероятно процесите и проблемите, които са свързани с износването на гумите, ще бъдат ограничени. Втория важен елемент в подготовката на гумите за новия сезон е свързан с това, че моделите стават от 7-5, т.е. доколкото си спомням, но все пак не съм абсолютно 100%, супер софт отпадат, както и супер хард. Супер софт ще бъдат заменени с по-добре работещи софт, хипер софт, ултра софт, т.е. така ще бъде променена малко различното използване на всеки един от тези меки модели гуми. Ще бъде отворен малко техния работен прозорец и един комплект, един от тези толкова много меки и различни модели гуми просто отпада. Иначе на самите състезания ще бъдат изпращани отново по три различни модела гуми. Независимо, че ние ще си знаем, че това е примерно хиперсофт, ултра софт и софт, да речем, най-меките гуми, ако говорим примерно за състезанието в Монако, те няма да бъдат означени с постоянно оцветяване, така както беше в миналото. По-скоро ще бъдат винаги публикувани, ще бъдат давани като информация за хората, като софт, медиум и хард. Т.е. ще има мека, средна и твърда гума в конкретните състезания. И това може би тя да улесни до някъде зрителите, които да знаят, че сега кара с най-меките, защото иначе почва да се объркват, особено с тези хиляди определения на меките гуми. Самите гуми по-скоро трябва да бъдат малко по-издръжливи, да могат да бъдат натоварвани допълнително. Така състезания с две спирания в бокса ще се търсят и с увеличената възможност за използване на още малко гориво. И с факта, че за самите писти ще бъдат избирани по-меките гуми. Самите гуми като гуми ще бъдат малко по-издръжливи, т.е. ще могат пилотите да ги натискат малко повече, така както те искаха, но подбора на отделните трасета би могъл да бъде с по-меки модели, в сравнение с миналото, за да направят така наистина шефовете на спорта, че да има повече спиране, което е тяхна цел. Макар че, пак казвам, очакванията не са това много-много да се случи. Независимо, че уж изпреварванията тя да са много по-леки, едва ли
загубата на позиция на пистата, не толкова на време в бокса, отново ще може да бъде компенсирана с една по-добра скорост, с един допълнителен стоп. Просто изчисленията са такива, че изпреварването става трудно, няма да е толкова лесно отново и с по-меки гуми, по-натоварени и така нататък да направиш състезание, което да е по-успешно от това, в което малко да задържи скоростта, но да направи 100 по-малко. Да видим се пак, разбира се, още в първите състезания, вероятно, ще станем свидетели на онова, което са направили Пирели в хармония, разбира се, с исканията и с работата си с отборите в последните година и няколко месеца. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно.